Протест срещу управляващите и в съседната Черна гора хиляди преминаха през центъра на Подгорица с искане за оставката на президента Мило Джуканович. Те го обвиняват, че назначава роднините си във властта и е забогатял незаконно. Протестите започнаха след като бивш банкер и съюзник на Джуканович се обърна срещу него с обвинение за съмнителни бизнес сделки. Расте е броят на жертвите от кървавата атака в две джамии в Крайстчърч. Потвърдените загинали при бруталното нападение вече са 50. Някои от ранените все още са в критично състояние. Нова Зеландия остава в най-високото ниво на тревога. Съмнителен пакет на писта наложи затварянето на летището в град Дънедин, което продължи часове наред. За лицето на трагедията и оцелелите разказва Момчил Минков. Съпругът на Амбър Наим и 21-годишния й син са сред жертвите на терористичния акт. Първо не исках да казвам на никого, че не им е сред убитите. После нямаше как и казах, за съжаление, той. Аз ще го запомня винаги като герой. Той беше на 21, но още наивен и невинен. Имамът на втората джамия, атакувана от терориста, е сред оцелелите. Той вярва, че кървавото нападение няма да разцепи обществото на островната държава. Няма проблем в това, че ти вярваш в едно, а аз вярвам в друго. В края на краищата всички сме човешки същества. Ние сме най-доброто творение на Господа. Трябва да живеем заедно и в мир. Вероятно за по-малкия брой жертви във втората джамия, която атакува Тарант, заслуга има този човек, Абдулазис. Роденият в Афганистан мъж нападнал терориста и го замерил с устройство за четене на кредитни карти. Изпусна пушката и започна да бяга. Аз го подгоних. Той влезе в колата си, аз взех пушката и я хвърлих по него като копие. Щупих стъклото на колата му и видях, че се изплаши. Той ме напсува и даде газ, за да се измъкне. По-малко от минута след този сблъсък, Брендан Тарант бил арестуван от двама полицаи, които ударили колата му със своята и го задържали на тротуара край пътя. Тази неделя в християнските храмове в Нова Зеландия молитвите бяха за душите на загиналите в джамиите. Има само един начин да го преодолеем – с любов. Но в момента съм прекалено шокирана, за да изпитвам дори любов. Дори роднините на терориста не могат да проумеят действията му. Баба му и дядо му говориха по австралийската телевизия. Шокирани сме, не знаем какво да мислим. Медиите казват, че го е планирал дълго време. Очевидно не е бил с ума си. Предокеанските пътувания се промени напълно. Вече не беше момчето, което познаваме. И днес много държави по света имаше церемонии в памет на жертвите. Някои от тях са чужденци, като семействата им те първа разбират, че близките им са в списъците с убити.